Здравейте, ние сме Ивет и Габи. All inclusive закуска за всички камилчета. Мери, Агенце, трябва да учи да си избелят зъбите, особено под шефа. Много ми харесаха зайчетата. Здравейте, ние се намираме днес в единствения по рода си в България камил. Пак не само в България, в Източна Европа. Габче, къде се намирахме точно? На 5 минути от Слънчев бряг и Несебър. Чудесно! Тук има, както виждате по името си, има 17 камили, няколко лами. Какво още видяхме, Габи? Зайчета, козички и понита. А магарета? И магарета има, разбира се. Много са чаровни и мекички. А ти какво ме пита преди малко? Дали може рождения ми ден да е тук? Разбира се, че може. Любезните хора организират детски партита, както и всякакви други ивенти. Здравейте, ние сме Ивет и Габи и днес, Габи, къде сме? В Камилопарк. В Камилопарка. Тези моркови са за камилите. Са за камилите, не за хората. Добре, хайде да тръгваме. Давай! Кой не е закусвал тази сутрин? Никой. Ето ги камилките. Ето ги. Коя ти е най-симпатична да й дадем морковче първо? Няма страшно. Да се кажи как храните камилите. Той баткото иска сега да ни покаже как ще храним камилите. Хайде. Давай само Камила. Няма само гледай за сега. Окей, после давай. Стой, снима. Стой, за малко. Добра душкичка. Това е шефа. Браво, шефе. Ще ни разкажеш ли нещо? Какво знаеш за камилите? Че обичат пустинята. Че обичат пустинята. А в кое филмче детско има камили, знаеш ли? Аладжин. Камила. Камила. Кажи Камила. Браво! Галимо ми се, Гали. Ще лапа цялата стая. Няма страшно. Нямаш ефекта. Дай, момиче, дай. Браво, те си. Браво. Няма страшно. Къде ми я харесва месо? Дай още да дам. О, Боже! Браво. Дай, спокойно. Береш така. Аз ще ти дърпам ръката, като Дай. Браво. Дай ти сега. Тя много обича да храни някой. Дай. Той бари само 18 години. Къде се отива? Габи. Те трябва да учи да си избелят зъбите, особено под шефа. Браво. Виж. Това ма е момиче. Май ще ми дам и аз. А Ниши, ще даваш ли ти? Добре. Супер! Супер! Давай, Габче, колкото можеш. Някой ще дойде ли поне с мене? Идвам. Айде. Виж тя колко си е дала главичката. Ела, ето виж. Тя не ме докосва. Давай. Браво, Габче! Лесно. Не можем да избягаме по-бързо от те колко бидат. Само Не тънкичко. Не харесваме се. А да погаля ли? Давай, по-близо. Браво, Габче! Чудесно. Браво, така. Габче, какво беше като пипна камилата? Кожата им е малко боцкава, но са много сладки.
Виж тази каква е красива и бяла. Оп. Чакай, принцесо, да почерпим. Заповядай. И аз бързо си махам. И аз бързо си махам ръката. А на тази? И на тази. Здравей, заповядай. Заповядай. О, и за теб ще има, хайде. О, инклюзив закуска за всички камилчета. Заповядай. Ти знаеш ли какво носят камилите в гърбиците си? Вода. Вода. И аз съм чувала, ако е 3 гърбици, значи в средната си има бебе. Аз го знам моето кученце къде е. Какво ли има? Ами, котенца. Мама. Аз мислих, че няма котенце. Да. Има и пауни. Чудесно се грижат за тях. Виж, има и пауни. Ако ме е страх да храня пауни, и за това не. И за това не. Царевички ли ядат? Младите няма да се разпорят. Заредени с храна за животните. Те са с прическа. Да, но те папки са навън. Айде! Миши, виж, папа! Папа! Гъски! Гъска! Вече не е страшно, нали, гапче? Да! Кучето! Куче-буче! Сърнички! И тя вече морковче мисля, че може да яде. Ето, нали не е страшно? Вземи едно да й дадем. Ела, виж! Така, браво. Бамби! А на другото кученце ще дадем? Да. Не знам. Животните така не може да захапе. Вижте какви са малки козленца! Айде направо. Дай. И на мишето. Чакай да избера по-дълго. Браво, миши! Вие другите не сте ли гладни? Здравей! Ето направо, Раде, едната чашка при вас. И Едната при тебе. Каката ти пестана. Тя не вижда. Хайде, ела. Опа. Има и бебе, да. Ей, не се бутайте. Хей. Ех, ти си по-гладна. Ела туде. Ау, изпусна го. Ето, бебе. Нахало. Ела. Ник. Много си гладен. Странно. Защо? Няма да ти дам. Отивам да ви покара. Да, отивам да видя нещо. Лабе! Сайчета! Сайчета!
Скачаш, я покажи. Скачай, скачай, много зайчи. Да много сладко. Виж вечер. Питър! Много ми харесаха зайчетата. Най-много ми хареса малко така сивичкото. Сега ще го взема като се наяде. Ох, съдърче си. Пони! Мамо, може ли да яздя пони? Близ. Айде още малко е тук. Айде. 10 минути Габито стана говорещата с понита. Хайде. Оп. Стоп. Марковче. Мери Маганче. Мери Агънце. Давай, Зики. Айде и тия звънчета е тук. Само да се обърнем към мама. Нашата разходка в Камъл парк приключи. Персоналът беше изключително любезен. Позволи ни да пипаме камили, зайчета, сърнички, магаранче и още какво ли не. Габче, на теб хареса ли ти? Да. Препоръчваме на всеки, който се намира в близост, да дойде и да го посети и да се увери сам за себе си, че е прекрасно място за семейството ви. Чао! Една целувка за зрителите!